Упражнението служи за урегулиране на енергиите в предната част на мозъка. Дясната ръка се издига бавно нагоре, под ъгъл от 45 градуса спрямо раменете, а лявата се спуска надолу, също под ъгъл от 45 градуса спрямо раменете. В това положение се прикляка 6 пъти, като мисълта е съсредоточена към предната част на мозъка. Второто упражнение е също като първото, само че положенията на дясната и лявата ръка са сменени, при което отново се прикляка 6 пъти. Мисълта да е съсредоточена към сърцето. Тези движения помагат за регулиране на чувствата. Трето упражнение. Изнасяне и двете ръце назад, с обърнати длани една срещу друга и загребване напред с приклякане 6 пъти. По време на това упражнение съсредоточавайте мисълта си към гръбначния стълб.
Четвърто упражнение. Лявата ръка се издига нагоре и напред, а дясната ръка се спуска надолу, като тялото се завърта леко около кръста и същевременно се правят движения като при плуване. И това упражнение се прави 6 пъти, като мисълта е съсредоточена към стомаха. Пето упражнение. Ръцете се поставят на хълбуците и тялото се закрепва върху левия крак, докато десният се изнася навън, надясно, като с него се образува полукръг от дясно към ляво. Бавно, 6 пъти. След това тялото се закрепва на десния крак, а с левия се прави 6 пъти същото упражнение. Мисълта се съсредоточава към нервната система. Двете ръце се разтварят настрани, на височината на раменете и бавно се издигат нагоре, докато пръстите им се допрат, а тялото се повдига на пръсти и в това положение полека се прикляка, ръцете се спускат и прибират отстрани на тялото. И това упражнение се прави 6 пъти. То представлява завършване на първите 5 упражнения. Нарича се магнетично събличане и обличане. Надолу събличане, нагоре обличане. Тези упражнения ще правите поведнъж на ден. Ако се правят сутрин, е прекрасно. На обяд – хубаво, а вечер – добре. Ако искате да имате добри резултати, трябва да правите упражненията много бавно и правилно, с добре опънати ръце и крака. Движението на ръцете спомага за развитието на сърцето и гърдите, а със съсредоточаването на мисълта се усилва умът. Изпълнението на всичките упражнения пък засилва волята. Тези окултни упражнения са едни от най-хубавите. Смятайте, че сте ги знаели някога, а сега си ги припомняте –